Здравейте, приятели! Днес имах удоволствието да бъда гост в детска градина 1 юни, където заедно с невероятния колектив на детската градина преживяхме едно истински вдъхновяващо творческо обучение. В това видео ще ви покажа целият процес от подготовката до завършените картини. За мен беше чест да споделя част от своя свят на изкуството с тези прекрасни хора, изпълнени с енергия, усмивки и желание да творят. Заедно създадохме картина, в която всеки остави своя почерк, настроение и емоция. Това, което най-много ме впечатли, беше колко обединяваща може да бъде силата на изкуството. Когато творим заедно, ние не просто рисуваме, ние общуваме, вдъхновяваме се и създаваме спомени. Благодаря на целия екип на детска градина 1 юни за поканата, топлото посрещане и прекрасната атмосфера. За мен това преживяване беше истинско удоволствие и вдъхновение.